Неочаквана пратка получихме с Валя. Да, ето. Не знаем какво има вътре. Само знаем, че нашия сквараджия Боби се опита да я резни с нож по средата, но не му се получи. Kingston Fury, знаете, вече официално марката излезе от всичко свързано с HyperX. HyperX отиде в историята, отиде при господата от HP и започва едно цялостно ребрандиране. Поради тая причина, какво ни направиха Kingston, Вале? Но подаръче. Пратиха ни един гудибек. Да. И ми казаха, това ви е гудибека до края на годината, други няма. Правете се. Квото ви пратихме, това е. Аз и Валя не знаем какво има вътре. Не знаем, да. Само знаем, че някои неща ще останат за нас, а други ще едем... На вас. На вас. Вие в коментарите ще напишете... Стигай се събличава докато записваме. Тук, извинявам се, раки луди, неща стават. Извинявам се, но обаче наистина ни е много трудно с Валя да бъдем сериозни, когато разни хора правят скикимонджери зад камера. Та, вие ще решите как да раздадем нещата в гудибега. Може да е с коментар, може да е с песен, Валя, друго, с рима. Примерно, рисунка. Рисунка, каквото иде. Дайте отдолу идея като коментар и след това, след ни нас в социалните мрежи, ще разберете. Вале, отваря ти като една дама, която е свикнала да отваря. Аз като един мъж, който е свикнал да затваря. Да видим какво ще ни се падне. Има майко! Повечето е пълнеж. Повечето е пълнеж. Така. Кой иска пълнежа? Хаштаг долу пълнеж, искам да видя. Вале, какво е това? Това е двустранна възглавничка, много сладка. Двустранна възглавница. Нещо друго няма ли тази възглавница? Не, не е като на... Казано на български пайдушка. Тая пайдушка... Тая според мен пайдушка мога да я... Дадем на някоя. Да, ще ми дадем. Така, това е за вас. Дайте идея как. Пише 100% полиестер. Много мекичка. Да, много е мекичка. Много готино. Така, пайдушка. Така, другото нещо, което изваждам от кутията е едни чорапки, които са така добре... Чорапи. Размери имаме. Не знам, но пише материала ето тук. Но... Материал е някакъв материал, който е бил разградим. Аз обаче ги отворя. Добре, отворя. Наживо ги отваряме. Да видим какъв е размера на чорапите. Чорапите са, я да ги видим. Я. Не, мирише на ново, Вале. На ново. Да. 41-ви, 46-ти номер. Един от вас ще получи мъжки чорапи, 41-ти, 46-ти. Кой е зажаднял за чорапи? В коментара да пише. Вале, какво друго имаме? Следващото нещо са едни очила. А! Доста яки. Имат си. Яки служи? Добре. Тук ще стане съвсем друга тематика. Сега Валя, сега Валя. Сега дай легена и душа и Валя да прави един очива стрим. Ма това са някакви за син свят? Да, тези са... Не си нося фенерчето. И това ще го ставим за нас и на мен са ми тесни, значи някакви с по-малко лица от мен. Ми на мен малко ми бяха тесни. Зуби. Ето имат и... Калевче. Добре. И това го раздаваме. Това го раздаваме. Значи три неща вече за раздаване, а нещо няма ли остане за нас, Вале? Имаме, ще има, чакай сега. Значи имаме един чифт очила за сина си светлина. Един чифт чорапи, 46 и пайдушка. Това е скандал. Това е много яка бутилка. Това е много... Не, няма. Няма пиене, но това е алуминиева бутилка, която запазва температурата. Да. Много е яка. Fury. Много яка. Nice. Това кошка ще го даваме? Не. Това остава за телевизията. Това си е за нас. Вале, да честито. Да си пиеме водата. Да си пиете или водата, чая, честито. Или нещо. Така, 3-1 за феновете. Три неща за феновете, едно за Стори. Ще каза Валя. За Стори. Така, това е стикер. Той си остава за нас. Да, ще си го залепим. Мога го залепим върху тук една опаковка зелена. Когато се подари от време на време. Така стикера си за нас. Друго? Шоколад. О, ма майко! Ара да едеме. Ай, ма майко, я? Аз съм готов да го откръвам. Айде! Ще ама се пише ли марка нещо? Какво е кашо? Не знам. Пише Kingston. Марка Kingston шоколад. Има соя. Геймърски шоколад. Геймърски шоколад. Ядеш го и ставаш и дигаш FPS-а. Две плочки и рампана.
Две плочки рам, идеално. Ето и това за нас. И последното, което е Вале. Последното нещо е... Неговото име е... Оп, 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 оп! Пуу! Какво е това? Картичка. Аха, с това те въвеждат новата марка Kingston Fury, която сменя, нали, своя собственик. Да, тук пише Introducing our new gaming brand Kingston Fury. HyperX DRAM will now be under a new Kingston brand called Kingston Fury. Ето това. Ето, очакваме Kingston Fury. Рамта не е друга, не? Не, това е. За съжаление. Няма нищо друго. Няма добре, машини. Бонус видеокарта, няма... Няма. Няма. Памет, няма... И това е лошо. Добре, машини. Дайте ни идея как да раздадем тази хубава възглавница, тези страхотни чорапи и тези очила. Те са за вас. Да. По повод това, че Kingston Fury официално влиза в България от месец август и правим пълен ребрандинг на HyperX паметта. Дайте отдолу идея, а може пък човека с най-оригиналния коментар и идея директно пък да спечели нещо. Да, да. Нали? Ще ги видим нещата. Така или иначе, ние продължаваме да снимаме откъде ли не, да светим в какви ли не цветове, а студиото е почти, почти готово. За да сте с нас, когато кажем ура и снимаме вече от място, където трябва да снимаме, именно първият етаж, thumbs up и следите канала на Gplay TV. Аз желая на Валя една хубава отпуска. Скоро. Приятно рисуване на стъкла. Да. А за какво то ще рисува Валя? Ще има ли видео? Ще има. Може и да има видео, така че гледайте. Айде, дадем шоколад.